И здравейте, хора! Че днес отново се включвам така... Този път не чак толкова непланирано, но отново е горе-долу така навънка влогче, отново... Защото просто ми харесва съм навънка някакси, не искам... Като съм вкъщи ми е по-такова, не ми се занимава да седя в нас. Аз почти никога не седя в нас като цяло. И да, днеска съм решил да ви покажа. Сега ще видим как ще ги заснема. Но съм решил, тъй като между другото времето е отвратително гадно в момента. Въпреки че вече се разристват нещата, не знам дали... Да, виждат се тук буквално. Така че сега ще ви снимам дърветата ми. В момента, докато още не са се разристили, докато още нещо не е станало, просто за да проследим как ще се развият, защото ще е много яка. Ще е много яко буквално да ги видим сега. И след това аз ще ги снимам всички по-отделно. И след това буквално да ги видим след 2 месеца, когато е март, април, май. Да, когато е май месец, когато вече всичко се е разрестило и е зелено. Така че сега ще направя едно клипче на всичките дървета. Ще ви ги покажа. Да видите за какво стават на въпрос. Те са доста интересни. Между другото, това тук в момента е най-голямото, което виждате до момента. Буквално е... Сега ще ви покажа докъде ми е, между другото. По това мога да придобиете представа. Ето аз съм... Буквално... до тук ми е буквално. Това между другото го имам снимано на клипче, как го засаждам, само че е в един друг канал. Не знам дали ще мога ви намеря кадри, честно казано. Най-вероятно няма да мога ви намеря, но да, мисъл, това дали съм го снимал, как го засаждам, искам да ви кажа, че в началото беше, буквално имам кадър, не, може би е в този канал, не знам. Да, може би е в този, да. Имам кадър, в който това дръвче, което ви показах, е ето толкова буквално. В смисъл, буквално една мини пръчица, която се подава просто от земята. Ето, че очевидно ми се занимаваше да намеря видеото. Ето го видеото, в момента, което вие гледате, докато аз обработвам. Това обработващото аз, което слага в момента видеото. Искам само да ви кажа колко съм бил зре, преди защото не съм имал дори цялата версия на Camtasia. Просто среща, докато гледате видеото, ще видите нещо, какво беше Camtasia Tech Free, нещо Free Trial. Тогава не съм знал как да го изтегля безплатно от Замунда. Нямам съм бил толкова прост преди 2 години. Няма проблем, но да. Оставам ви да продължавате мен от миналото и после мен от бъдещето. Айде. Така изглеждаше в един момент. И просто разликата е... Не мога да ви опиша. Смисъл. И сега особено е дори едно още в зимния си период. Представете се какво ще стане сега, като се разристи, като стане зелено и като дръпне още. Аз само искам да ви покажа колко е дръпнало. В смисъл, ето това, което виждате, този цвят на дървото. И ето вижте този цвят. Това е старото, това, което ви показах, е старото, а това зелено, това по-цветничкото, това е новият цвят на... новите разклонения, които е пуснало за миналата година, така че сега ще видим за тази година колко още ще дръпне. Предполагам, ще стане нещо брутално. Усещам, че тази пророк много ще дръпнат нещата, защото просто имам много неща и всичко е вече обградено, няма нещо, което да им пречи, както преди бяха косачките и им спираха растежа стотици пъти. И толкова години. Тези ръбици, кое първо засадих обаче? Да, това всъщност това е първото дърво, което засадих. Това. Него, когато го посадих, това беше може би преди 4 години. 3, не знам, може би са 3, не знам. Преди 3 или 4 години го засадих и буквално за сега се е развил само толкова, именно заради тези ненормалници с косачките, които просто минават и режат всичко и нищо не остава очевидно. Но сега вече като са обградени, като са защитени, вече няма такъв проблем. Миналата година беше така и буквално нямаше никакъв проблем, всичко си растеше нормално. Между другото и борчето, което садих, не знам клипчето кога ще го видите, честно казано. Не знам дали ще е сред това или пред. Добре, няма значение. Борчето, което засадих, което съм го заснел също, то също се развива много добре. В началото тръгна много зре, когато нямаше дъждове, нямаше нищо сега тук за една седмица, точно когато го засадих естествено. Но сега тия дни варя адски много и днеска варя мега много, той и следващите дни ще е такова гадно и ще вари. Така че тия дни много добре се развива всичко, почвата е много приятна. Аз трябва да почвам да махам обаче тревата, защото е станала мега много на някои от местата, така че да. И скоро ще дойдат и първите косачки, които не мога да ги трая, но да. Айде сега ще ги ви заснема да видите за какво представляват. Айде! Голямо тропа.
И здравейте хора! Ето, че днес отново се включвам. Отново вечер, както винаги, в посредно време. Просто да ви споделя отново, просто да ви споделя какво стана днес, колко... Аз не знам, всяко видео, като казвам прекрасен ден, най-вероятно някой няма да е прекрасен. Нали, искам всички да са прекрасни, но най-вероятно някой няма да е чак толкова прекрасен, но днес отново беше просто прекрасен ден. В момента е 11:30, някъде сега се прибирам чак. Утре съм на университет. Това няма никакво значение, никой не го интересува, важни са емоциите. Днес бяхме на опера. Всъщност може да видите кадри, сега може да ги видите. Добре, видяхте кадрите. Надявам се да съм ги пуснал. Ако не съм пуснал, значи съм бил голям гигофрен. Успях малко да заснема. Между другото, в началото си мислех, че операта ще ми е мега скучно, мега такова и в началото беше, но просто след това с хората, с които бях, именно с приятелите ми, с тях просто беше уникално забавно, така просто не мога да ви опиша, така не съм се смял мега много време. Мисля, почти всеки ден се хира като черапка и като ненормален, но просто днеска се спука. Ей, тук много хубава светлина. Маре, светлината тук е направо... Аз да тук малко да не позаписвам видеото. Да, тук е добре. И просто днеска беше, толкова се смяхме, толкова ни беше кеф, толкова ни беше... слушалчиците тук. Просто ни беше толкова забавно и толкова не ни интересуваше нищо и за всичко се смеехме и след това някой голямо кашляне му удари по време на това. Те между другото не даваха много да се снима по принцип, но аз това, както знаете, не ме интересува. Успях да заснема много малко, обаче не успях много, защото буквално ако си извадиш камерата и започнеш да снимаш, имаше една някаква там с фенерче, почва да ти свети в очите и се прави на някаква се едно ще изкара от залата, което естествено не мога да го направи, но да. И беше много приятно, защото завърши много яко и самата, ще кажа пиеса, не знам как се води. Да, това нещо. Много яко беше, бих отишъл отново пак с тези хора, беше наистина прекрасно, заслужаваше си. И просто толкова много се кефехме и като след това се прибирахме, нали, всеки се вървяхме към рейса заедно, след това с някои от тях се качихме заедно в рейса и там се смяхме още и просто беше наистина невероятно. При това през целия ден пък бях ефективен, защото успях да си направя един от проектите си направих, Саши учи една лекция, като се прибера дори, така че днес ми е много ефективен ден, много приятен ден, много хубав и утре е петък, искам само да ви кажа, днес е четвъртък, утре е петък, а утре имаме само 3 часа. Утре съм до един на университет, така че утре е пей сърце. Така че днеска се прибирам с много положителни емоции, с много прекрасни емоции. Надявам се и вас да съм ви заредил с много прекрасни емоции. Стига с тази хубава светлина, че ме забравя ръката седана, но това не знам какво ще има. Надявам се и вас да съм ви заредил с позитивни емоции. Между другото, препоръчвам ви да отидете. Ние ходихме на операта Вълшебната флейта и беше много яка. Билета струваше 20 лева, защото ние сме студенти, иначе по принцип тук дори няма да бъда заклан. Вижте само как няма нито един човек. По принцип билета струва 40 лева, но за нас е 20 лева, така че си заслужава. Нали, не често, естествено, че всяка седмица няма как да се ходи на такова нещо, но аз примерно бих ходил така примерно един път в месеца, много е яко. Буквално като театър, нали, подобно на театър, ако мога да сравня с нещо, с което съм ходил подобно културно събитие, защото както знаете, и мен не може да ме свържете много с културни събития, но днес съм така по-уж официален, така с якинцето такова. Тук чернилката направо вече, не да я кажа, никой съседите може да ги разбудя, къде гледам, всички спят. Те в 11 часа обаче регнари, няма проблем. Така че, това беше от днешния ден. Скоро, изгаснах. Скоро отново ще се включвам с някой... Че да застана тук, така да виждам. Скоро отново ще се включа с някой друго клипче. Очаквайте, нали, така, най-вероятно, че съм къде. Така. Очаквайте скоро пак някакво такова спонтанно влогче, просто както ми хрумне. Иначе може да... Аз забравям да ви казвам, иначе някъде тук, мисля, че тук ще ви изкача някои от предните видеа, може да си ги цъкате, може някой цяла плейлиста да ви изрезе. Ако естествено съм направил такава, не ме е домразял, съм тук не мога. Само искам да видите колко е психопатско предходно ми. Се има гора тук, няма проблем. Погледнете на там, ужас. Така че аз отивам, качвам се, сега ще ям суши, искам да ви кажа. Може да ви го снимам, не знам дали ще ви го снимам, но ако не се видим повече, ви казвам чао. Звъни ми тати. Помощ.